Ай сега един по един тук, един по един отляво. Дупка. Аре, ще задминавате ли тук? Изтегли се отляво. Така е! Чакай, излезе от кадър, бе! Чакай, излезе от кадър! Абе, кушията, старт! Газ! Абе, бе, Кико, къде си, бе? Аре, втора група! Мартигана! Да! Атака! Аз ти е толкова. Спрях ли го, бе?